Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа народни представители, само за седмица Антон Тодоров се превърна, цитиран, от изключителна личност с перфектна аналитичност и пунктуалност, както го определи господин Цветан Цветанов, до нежелан колега, който тежи на партия ГЕРБ. Десетина дни от номинация за шеф на комисията по досетата, та сега оставка. Защо бе, колеги? Нима не нарича той често и цветущо опозицията убийци? Нима не громи достатъчно добре комунистите в парламента? Нима не клевети достатъчно добре президента и президентската институция от трибуната и по телевизиите? Нима не размахва снимки на свои колеги и не смазва в зародиш всеки един смислен дебат? Цветан Цветанов също заяви, че господин Антон Тодоров се извини и това е достойна постъпка. Говорих и с него, той не е вложил в интервюто това, което излезе в медийното пространство. Господин Антон Тодоров не е герой, нито пък е толкова смел. Той демонстрира сила и самочувствие в медиите, защото такава е хранителната му среда в партия ГЕРБ. Защото чувства гърба на ГЕРБ зад себе си. Такива бяха и на първите реакции на неговите защитници от ГЕРБ. Те показаха, че пазят хората, които най-силно лаят. Тоест думите на Антон Тодоров в телевизионното студио можем да приемеме като отгледани и нахранени от политическа партия ГЕРБ. Затова ние не искаме да се занимаваме с личността на господин Тодоров, а с явлението Антон Тодоров, явление, което разкрива кухнята на политическа партия ГЕРБ. Трябва да му благодарим, защото заради безогледността си той просто дръпна рязко маската и всички видяха какво е ГЕРБ. А ГЕРБ е вътрешна сила, която подрива демокрацията, държавността, националното единство и авторитета на институциите. Антон Тодоров, това е символ как в политиката, в управлението влизат хора, които я превръщат в мръсна работа, в инструмент за оплюване, за натиск, за шантаж. Представете си какво щеше да стане, ако този човек бе председател на комисията за досиетата. Антон Тодоров също така е символ и на опростачването в политиката. И то опростачване влязло през парадният вход, през листите на ГЕРБ, през демократичната врата на парламента. Защо се учувате, че парламентът има такова ниско доверие? Антон Тодоров е и символ на тотална, безогледна злоупотреба с миналото и възраждане на езика на омразата. То е умишлено, нарочно подклаждане на омразата в българското общество. Омразата блокира българската енергия, делите българите, за да управлявате по-лесно. Това поведение, уважаеми колеги, е съвременният прочит на хляб и зрелище. Хлябът обаче става все по-малко и опитите да се скрие това неуспешни. Той е театърът, който шумно се играе, за да заглуши един важен въпрос, а именно борбата с корупцията. Големият виновен да се превърне това място, в което трябва да се правят закони, безогледен театър е политическа партия ГЕРБ. Разбира се, вие вече си плащате цената за това, но най-страшното е, колеги, че я плащат и институциите в тази държава. Парламентът девалвира, обезценява се, а България е все още парламентарна република. В понеделник тоталното неуважение към институциите и към държавността направите опит да го пренесете и в президентството. В общините е феодализъм и корупция. Никой не вярва в демократичните процедури и прозрачните конкурси. Държавността загнива. Това е страшното. Вие ще си отидете, но искате да полечете със себе си и държавата, и хората. Тъжна истината, че на последните парламентарни избори, макар и с малко, победи силата, която реши основата на националното единство, на достоинството, на институциите. БСП винаги настояваше, продължава да настоява за държавност. Искаме и от ГЕРБ да спрете да преяждате и да прояждате институциите отвътре и да се съсредоточите върху реалната работа. Да, днес ние ще гласуваме една оставка.
Вие преценявате как да гласувате. Но БСП като партия, която държи на държавността, разбира се, че ще гласува за. Но в крайна сметка да се питаме и защо няма тази всенародна любов, която да застане зад господин Тодоров. И също така е важен и въпроса и за Валери Симеонов. Защото в момент има протестиращи пред Министерски съвет. Това е също явление, може би, на което ще му дойде времето. И отново тук ще дебатираме за поредната оставка от страна на правителството или от страна на политическа партия ГЕРБ. Благодаря ви. Благодаря, господин Стойнов. Реплики? Други изказвания? Заповядайте, господин Марешки, след него господин Цонев.